Здравейте, приятели, добре дошли в първи епизод от нашата кариера на вече на PlayStation 5. Разбира се, ако желаете да закупите нещо от gplay.bg, може да го направите с промокод PERSY за 5% отстъпка. Очаквам ви в коментарите, надявам се сте хайпнати. Единственото нещо, което ме задържа тая година да продължа и да имам някакво такова елементарно желание да играя FIFA е PlayStation 5-цата. Имаме още две игри, между другото, които може би ще видите как ги цъкаме във втория канал, а именно More PERSY Army. Абонирайте се и там. Може би вече знаете какъв отбор, може би не знаете, но естествено, ако желаят нови епизод дойде, 2000 харесвания и новият епизод идва. Дано нещата се получат. Много дълго време мислех и се чудех дали отново да ни изберат Челси, дали да идеме с Милан, дали да не отидеме с Арсенал, пак Ливърпул, пак Юнайтед. Няма да ги вземе. Съжалявам, феномен Юнайтед, няма как да се случи. Тотнъм ли ще бъде? Все водещи отбори. Едно момче в YouTube, отдолу в коментарите, където пък пуснал пост с кой отбор да играем, ме подсети за една много яка кариера с Саутхемптън. Да, наскоро направихме, по-миналата година с Нюкасъл, която не се получи, беше неуспешна. Сега мисля да я направя, разбира се, като разбира се в състава отново влезнат едни 50 милиона. Плюс това, че има за какво да се бориме. Нюкасъл е велик отбор, Нюкасъл е отбор с традиции и смятам, че можем да направим една готина кариера с състава на Нюкасъл. Нека да започваме. Времето само единствено ще покаже дали сме прави и дали не, но смятам, че много добре знаете. От нищото се получавали нова кариери, като например кариерата с Челси. Кой е очаквал да бъде толкова динамична и толкова интересна? Нюкасъл можем да ги направим като отбор, който се бори за топ 4 във висшата лига. Включително интересно ми е да видя дали ще успеем да направим Нюкасъл като отбор, който да се бори за класиране в шампионска лига или където и да било. Това, което малко ме притеснява, е състава за първия сезон. Сейнт Максимен, най-големата ни звезда, Анди Керол на резервната скамейка, Уил Хайден, Кларк, Джон Джошелви. Ами не е най-сериозен състав на Нюкасъл. Преди години имаха много сериозен състав. О, имаме Калум Уилсън на резервната скамейка. Доста интересно. Дъмет, Лонгстаф. Доста интересно. Матричи. Да видим все пак състава как изглежда. Чайте от вратата да започнем. Така, на вратата Карл Дароу. Имаме и Мартин Дубравка, който ще ни е титулярния вратар. Безспорно за този сезон. Джамал Луис. Отново младо момче. Пол Дъмет. Два бека имаме. Окей. Очаквай в коментари с вашите предложения. Фабиан Шер, който му изтича договора между другото при нас, което е леко проблематично. Федерико Фернандес, и на него му изтича договора. Киран Кларк, един от футболистите, които аз много харесвам и може би ще бъде един от титулярите. Джамал Ласелс, също. Капитан на отбора, един от титулярите. Разбира се, Емил Крафт. Мале, проблемно е малко. Хавиер Манкил, дясно, ще свърши добрата работа. Айзак Хайден. Добре, Сейнт Максимен, Райан Фрейзър, все бързи-бързоноги момчета по крилата. Имаме и Кристиан Ацу, който също му изтича контракта. Мисля, между другото, да направя някакво прегрупиране на отбора. Малко ще е трудно, защото имаме доста проблеми, като например изтичащите контракти. Но виждам в центъра на терена огромна дупка, там липсват... Там единствено Алмирон е от футболистите, които могат да направят сериозно положение, може би и Уилок. Джон Джо Шелви е повече към вътрешен халф, но той ще бъде използван. Вижте, ние имаме един дефанзивен халф. Единствен. И имаме много мали момчета на по 22. Но ако искаме да се бориме за Лига Европа, каквито са целите за нашия отбор този зон, да изградим един стил на игра. А именно, повече подавания и позешън върху топката, това ми е целта, ще ли се наложи да привлечем нови футболисти. Жоелинтън на 23 години. Между другото, на върха на атаката смятам, че сме доста добре. Имаме Калум Уилсън, имаме Жоелинтън, имаме Дуайт Гейл, имаме Анди Керол. Там дори не мисля да пипам. Там, където ще пипаме, е халвата линия. И може би до една степен защитата. Така, да видиме. Кой си стичаш договор още? Кристиан Ацу. На трансферната листика си стичаш договор. Няма да предлагам нови договори, ето тук така. Фабиан Шер. На Фабиан Шер ще му предложа договор. Но не съм сигурен за Федерико Фернандес. Да. Не съм сигурен, защото не съм сигурен колко взима. 33 000. Дъмет от ляво. Имаме и Джамал Луис на 22 години. Момчето ще играе, разбира се. Няма какво да стане просто. Значи, окей сме.
На бека сме окей. Десен бек имаме Хавиер Манкил и Крафт. Крафт. Емил Крафт. Добре. Които да по 25 и на по 26 също смятам, че са добре. Но най-големата куцанка е в халвата линия, момчета. Имаме Лонгстаф, да, добро момче, да, на 20 години, англичанин, окей, съгласен съм. Но проблемът е, че ние не можем да пуснем абсолютно нито един от тези момчета да е титуляр на по 22 години. А това са даже братя, Сиин и Матю Лонгстаф. Интересно. Те си приличат, бая, да. Не знаеш, че са братя, между другото. Знам кой е Лонгстаф. Знам, че имаш един Лонгстаф, но не знаех, че има двама братя. Така, Мигел Омирон. Една от надеждата ни да се случат някакви неща в състава на Ньюкасъл. Ами добре, нека мръднем малко по-напред във времето. Да видим дали ще имаме някакви оферти от определени отбори за нашите футболисти. Знаете ли какво ме мотивира да взема PlayStation 5 преди да почнем и да пусна пак кариера? Между другото, много я бех отписал. Просто толкова ми беше доскучало. Тук наистина изглежда много добре играта. Много добра атмосфера са направили. Гледах си вчера старите вида на кариерата, още преди време с Ливърпул, гледах на един мой, така, аз му бех фен преди години, де. Том LFC Heaven, който прави с Ливърпул, с Слонси, гледах още някакви кариери и много се ми дойде желанието. А с нощи, матча между Порто и Ювентус, също изключно много ме изкефи, ми хареса атмосферата, напрежението, ударите, центрирането. И ето че, вече имаме и кариера с Ньюкасъл. Сега, очаквам в коментарите, топа няма да завърши. Ами да видим. Само времето ще покаже. Дано се получи добре. А ако имам съпорт от вас, приемам го абсолютно и много ще се радвам да ми се получи този път. То не че не си се получавало, бе, всъщност, но да, миналата година, примерно, не мога кажа, айде бе, пичове, миналата година кариерата с Челси беше много добра. Много се изкефихте всички, беше уникална, дано и тази се получи, макар че тази ще е много тегаво. Да направим отбора тежък. Ти така, Шакири, Исмаил Асар. Изключителен футболист Исмаил Асар. Страхотен заместник и Шакири Исмаил Асар. Хари Уилсън, който е под наем в Ливърпул. Но за халвата линия следващия сезон, ако успеем да го вземем, ще е много добре. Филип Билинг. Изключително здрав футболист. Изключително мощен във въздуха. Много добър. Дефанзивен вътрешен халф. Страхотен. Луис Кук също от Борнемут. Страхотен лидер. Има 4 звезди в Уикфут, разбира се. Демек може да играе с двата крака. Така че ще свърши много добра работа. Маркус Сенеси. Централен защитник с така доста прилична визия, структура, не е много висок, не е много нисък и е доста по-бързичък от нашите вътрешни защитници, вътрешни. Централни, като например, забрахме от Киран Кларк, естествено, Джамал Аселс и така нататък. Джой Верман, младо момче, Базоер, той е Базоер, си го спомням, а къде играеше? Това ми пракна, докато разглеждах името му и си казах, абе, той някъде играеше или се бъркам с някое друго име от български футболист, който е играл в България, футболист, не български футболист. И човека, който ми се иска да привлека като титуларен централен защитник до Джамал Аселс е Себастиан Колатес, който струва 23 милиона. Смятам, че можем. Карим Демирбай. Тук е малко по-висока летвата, но също постижима. Вили Орбан. Също постижима. Рашица. Също постижима от Вердер Бремен. И разбира се, Сауд Сердар. Младо момче, закъсали е Шалке. Надявам се да успеем. Откупуваща клауза няма, но ще започва с главната ни цел. Себастиан Колатес. Човек, който да успее да, така да се каже, да подпомогне състава ни в дефанзивен план. Защото ще ни натискат изключително много. Нека видим. Колко ще предложим за Себастиан Колатес. Знаете ли колко? 20 милиона. Не, това няма как да стане, това са много пари, бе. 25? Не, отказваме се от Себастиан Колатес, не, няма да дам толкова пари. И имаме много проблеми в отбора, това са прекалено много пари, момчета. Прекалено много. Добре, Вили Орбан. Се опитаме при него с 22 милиона директни. За Орбан. Всъщност, да, 22 милиона за Орбан. 24! Доста приемлива оферта за Орбан. И на 27 години. Тя, че съм забрал как се едитва. Нека са 23 милиона и 5%. Добре, уредихме си оферта.
уредихме си първата оферта. Първия сериозен трансфер. Вили Орбан. Изключително опитен защитник унгарец от състава на Red Bull Leipzig. Така, за всеки случай. За всеки случай. Имаме ли още един защитник? Когато се отказахме от него, да. Вторият централен защитник, третия избор всъщност беше той. Сенси. Сенеси. На 23 години аржентинец от състава на... А. Добре. От състава на Фейенорд. Еми не го продават. Какво правим? Така, нека подпишем все пак с Вили Орбан. Изключително добър трансфер. Изключително добър трансфер. Реално сме го взели за под около 15 милиона. Като включим заплатата на Федерико Фернандеш. Крушал е. Разбира се, че е крушал. Той е един от основните футболисти. Двамата с Джамал Ласелс ще трябва да действат много сериозно. 4 годишен контракт. Супер. На 27 години страхотна възраст. Не, без купуваща клауза. 57 хиляди заплата. Ами да, нормално е. Нормална заплата. Сега няма да се пазариме. Вземе да откажа. Няма да се пазариме. Нека го видим, Вили Орбан. Нека го видим. Човека до Джамал Ласелс вече ще бъде Орбан. Изключително сериозен централен защитник. Изключително сериозен централен защитник. Надявам се, свърши работа. Не е много висок. Сметка на това пък и Джамал Ласелс малко по-височък. Алмирон Дуайт Гео Максимен. Добре. Страхотно. Сауд Сердар. Не. 28 милиона. Това е може би човека, на който ще разчитаме. Младо момче на 23 години. Бъдещето на състава. Много ми прилича на Емре Джан. По физика, много ми прилича на Емре Джан. 20 милиона за Сердар. 20 милиона и 300 хиляди. Добре. Доволно. Първото ново попълнение в състава да е добре дошъл. Сауд Сердар. Честито да ни е. Крушал ще бъде. Сердар. Пет годишен контракт. Супер. Не, няма да има откупуваща клауза. Чакай. Ще да приключим много бързо с Сердар. 30 000 плюс бонус от по 400. Не! Не! Изпуснахме Сердар! Защото съм малумен! Шакири, поредното ни ново попълнение. Класен, опитен футболист. Тези футболисти, които привлякахме, ще ни спечелят много, ама много, матчове. Крушал иска да е Шакири. Ми става, що пък да не е крушал Шакири, бате. 3 годишен контракт. Той е на 28, добра възраст. Добре. Сенсе хиляди заплата плюс 1 милион бонус. Свалихме му заплатата на Шакири по реалното ново пълнение в нашия добре състав. Време е за първата бе среща между съставите на Нюкасъл и Кристал Палас. В момента мисля, че сме гости всъщност, не съм много сигурен. Да, гости сме на Кристал Палас. Изключително тегав матч ни очаква тук на Селхърст Парк срещу един от най-тегавите отбори за гостуване в лигата, а именно Кристал Палас. Състава на Нюкасъл с амбиции за класиране в топ 10, но дано имаме шанс да се класираме и в Лига Европа. И така, състава на Нюкасъл. Доста нови попълнения взехме. Шакири, Сигурдсон, разбира се, Билинг, разбира се, Орбан. Имаме все още възможност да вземем футболисти. Може би ще се разделим с определени футболисти. Виждате Мартин Добравка. Виждате новите момчета в състава Извинявам се. За съжаление в момента само единствено Шакири и естествено, всъщност да. Мисля, че само единствено Шакири или... Шакири и Орбан, да. Или Билинг и той е почнал. Сега ще разберем, че забрави вече. Състава на Кристал Палас на вратата Висенте Гуаита в защита. Жоел Уорд, Джеймс Томпкинс, Шейко Куете, Патрик Ван Анхолт. Халата линия Андрас Таузен, Ридло от Макартър и... Не прочетах следното име, сега го прочетеме. И Заха, Гарсия и на върха на атаката Аю. И Уилфред Заха. Изключително сериозен състав на Кристал Палас. Разбира се, но това не означава, че ние не може да ги удариме тук на Селхърст Парк. За нашите момчета, разбира се, на вратата ще наблюдавате в днешния двубой Мартин Добравка.
пред него, четворката, разбира се, в формация 4-3-3, Хавиер Манкило, Джамал Ласелс, Вили Орбан и Джамал Луис с халвата линия, Мигел Омирон, Фил Билинг и Джон Джошелви на върха на атаката, Шакири, Кайл Милсън и Алан Сен Максимен. Много интересен състав, изключително интересна подредба, да видим какво ще стане в първия матч от висшата лига за нашия нов отбор Нюкасъл. Един от лидерите на отбора, отново Билинг. Хавиер Манкио. Няма с кой да играе тук Манкио. Алмирон. Манкио. Добър пас! И това е пропуск! Страхотен пас на Алмирон към Калум Хътсон. Към Калум Юсън. И какъв пропуск на Уилсън! Непростимо! В тези първи минути на матча, великолепно подаване на Алмирон и жесток пропуск за Калум Юсън. Може би малко по-сериозно трябваше да се отнесе към ситуацията, може би трябваше да овладее. Но страхотен пас на Алмирон към Уилсън и пропуск на Нюкасъл. Билинг, страхотна игра за нарушение всъщност. Какво е това нарушение? Предупреждение за Билинг. Джамал Ласелс го успокоява. Много е здрав Билинг. И висок. Влезе си грубо Билинг. Наистина. В крайна сметка ще видим пряк свободен удар, изпълнен от Андрю Стаузанд. Джордан Аю ще чака в наказателното поле. Добравка се приготвя за прекия свободен удар. Да видим какво ще бъде изпълнението. Ще има ли изтърло на Таузанд или ще има центриране. 26 метра до вратата. Изтърло на Андрю Стаузанд. Спасяване на Мартин Добравка. Право в него беше спратена топката, разбира се. Той е матч, Джамал Луис. Трябва да се справи, опасно е центрирането, пропуска го там Манкио. Много несигурен Хавиер Манкио! И това е пропуск със състава на Кристал Палас. Рой Ходсън ги окуражава, добър удар на Макартър, мисля е това. Точно така, но в аут. Не е лоша игра на момчето. Много опасно! И това е пропуск със състава на Кристал Палас. Има и засада. Мисля, че трябва да има засада тук. Не, такава няма. Изключително близо премина топката. Дори лекичко пипна градата. Джордан Аю пропуска. Какъв пропуск? Нямаше засада. Много добро подаването, много опасно. Манкио! Няма дуспа тук, или пък има. Дуспа в 61-та минута на матча, Хавиер Манкио я завършва. Не. И това е червен картон за Манкио. Изключително лошо начало на сезона. Доста грубо Манкио влезе и червен картон за Хавиер Манкио. Това е ужасяващо, приятели. Това е меко казано ужасяващо. Удар на Уилфред Заха! Страхотно изпълнение на Уилфред Заха. 1-0 в полза на Кристал Палас и нашия сезон. Нашия сезон започва по скандален начин. Огромна радост в улистите на Кристал Палас, но това е положението. Уилфред Заха дава преднина за състава на Кристал Палас след този, за мен лично, пресилен червен картон за Манкио, но нарушение си имаше. Попадение за състава на Кристал Палас тук на Селхърст Парк. Много лошо. Не се пребори Гилфи Сигурдсон. Ще последва центриране. На втора града е топката към Максимен, който е доста по-нисичък. Има ли кой да я започне? Точно така Джон Джошелви тръгва напред. Целеустремен напред Джон Джошелви. Уилсън. Много добър пас сега към Шакири. Той към Максимен. Добре е намерен тук и Гилфи Сигурдсон. Който намира добре Джордан Шакири. Който е много маничък. Много е маничък за да стигне на тази топка. Добра атака от състава на Нюкасъл. Тръгва Максимен. Много плах в този матч Сейнт Максимен. Ще последва центрирана топка към Жоелингтон. Избита е тя. Максимен отново. Отново ще последва центриране. О, това не е ли нарушение? Няма такова. Правя Ласел. Спасяване на Мартин Добравка. 85-та минута. Лошо начало на сезона за нашия състав. Определено бих казал аз. Много лошо начало. Ласел. Заха! 2-0 в полза на Кристал Палас в края на матча. И това не е Заха. Това е... Не знам кое дори. 2-0 в полза на състава на Кристал Палас, аз пък на Нюкасъл. Много тежък удар по нашите амбиции. Тя на Мартин Добравка. Ще има ли тук последна атака за състава на Нюкасъл? Не.
Няма такава и това ще бъде първа загуба за сезона за състава на Ньюкасъл. Ужасяваш старт! Ще има ли трети гол? Такъв има! 3-0 в полза на Кристал Палас. Без десен бек. Толкова. Изключително злощастен мат за нашите момчета. Много, много тежък удар. 3-0 в полза на Кристал Палас. Между краката. Не, не, между краката на Добравка. Край на матча и това е много, много, много тежка загуба за нашия състав. Аз бях Перси, надявам се първи епизод където да ви е харесал. Надявам се съвсем скоро. Да, качим и втория. И вие също се надявате, предполагам. Но започваме наистина интересно сезона. Загуба с 3 на 0 от състава на Кристал Палас. Дали заслужена, дали е заслужена, това е положението. Състава на Ньюкасъл се огъна. В крайна сметка, от Селхъс Парк, Кристал Палас Ньюкасъл. 3 на 0 в един интригуващ матч.